Представете си свят, изпълнен с мир, в който няма страдания. Има изобилие от храна за всички и се радваме на съвършено здраве. Но как е възможно такова прекрасно бъдеще? Благодарение на това, което Исус Христос направил за нас. Той дошъл на земята с определена цел. Дал живота си за тези, които обичал. Вечерта преди да умре, Исус заповядал да отбелязваме годишнината от жертвата му. Той казал: правете това като възпоменание за мене. На годишнината от смъртта му много хора по целия свят ще се съберат, за да си спомнят за него. Свидетелите на Йехова канят вас и семейството ви да присъствате на възпоменанието на Христовата смърт. На това събитие ще разберете защо жертвата на Исус е толкова важна и как обещанията му са от полза за вас. За да разберете времето и мястото, приемете покана от свидетелите на Йехова или отидете на сайта jw.org в раздела «За нас» и изберете събрание.